Уважаеми зрители, здравейте! Днес при нас гостува ансамбълът за народни песни и танци Пазарджик с главен художествен ръководител Атанас Чолаков. Ансамбъл Пазарджик ще представи за вас част от най-новата си програма. Добре дошли отново на всички певици, музиканти и танцори в студиото на Иденашенската музика. Започнахме с пролетни игри от Средногорието по музика на Стефан Мутавчиев и хореография на Петър Ангелов. Продължаваме с песен на Ива Гидикова "Сама мома". Обработката е на Петю Кръстев. Уважаеми зрители, днес ни гостува ансамбъл Пазарджик. Разговаряме с главния художествен ръководител на ансамбъла Атанас Чолаков. Добре дошли отново сред нас. Най-напред ми се иска да кажете какъв е ансамбълът днес. За миналото много често сме си говорили, били сте ни гости по повод вашата юбилей. Днес ансамбъла как изглежда? Както всеки творчески сезон, ансамбъл има напрегната творческа програма, концерти, образователни, по програми. Но ние сега се готвим за 55 годишнината на ансамбъл Пазарджик, която ще бъде следващата година, 2017. И трябва да направим една програма, която да бъде подобаваща за този юбилей. Какви ще бъдат новостите в тази програма? Какво сте замислили? Предполагам, че ще има ретроспекция след като е юбилей. Да, разбира се, ще има и стари неща, но ние акцентираме повече на пазарджишкия фолклор, защото най-добре можем да изпълняваме пазарджишкия фолклор.
и други неща, солисти, камерни състави, хор, оркестър. Имаме достатъчно репертуар, с който ние да посрещнем този юбилей. Да споменем нещо и за екипа, с който работите днес. Вие сте шефа на ансамбъла, главен художествен ръководител. Да. Останалите бихте ли Аз съм щастлив, че представили? работя с талантливи хора. Целият ансамбъл са млади, амбициозни, влюбени в работата си. Хора, които някъде 60% са завършили специално образование, но ръководството, диригентката на хора Иванка Пълнова, дълги години е диригент на хора, помощник Янка Атмаджова, диригент на оркестъра Цанко Ненков и най-новия ни ръководител е хореографът Костадин Низамов. Освен това, ние имаме художествен съвет, в който са включени солисти от ансамбъла, хора, които са пристрастни, така включват в обсъждането на проблемите, художествени и всякакви други. Споменахте, че традицията, ако можем така да я наречем, с образователните концерти продължава. Кое налага това? За нас, за целия колектив, тези концерти са най-важни, защото ние сме длъжни да предаваме фолклора на децата. Те трябва да знаят родния фолклор и действително тези концерти се превръщат в истински празници не само за артистите, но и за децата. Освен това, за нас са важни всички останали концерти. Имаме една програма, която върви вече повече от 10 години за задоволяване културните потребности на селата от Пазарджишка община. Те са 31. И там също се получават интересни концерти, защото фолклора, който ние изпълняваме, повечето е взето от тези села. И срещите с публиката са много приятни и много вълнуващи. Пазарджик и вашият ансамбъл сте домакини на националните прегледи на професионалните фолклорни ансамбли. Доста време вече. Как върви тази идея днес? Ще се развива ли? Имахте така и намерението това да се превърне в един своеобразен международен фолклорен фестивал? Как стоят нещата сега? Не знам откъде сте разбрали тази информация. Значи от 1993 година този фестивал се провежда в Пазарджик. Национални празници на професионалното фолклорно изкуство. През миналата година се проведе за 6-ти пореден път и предстои 7-то издание, което ще бъде след 2 години. Какво да кажа? Първо, целият екип на ансамбъла работят всеотдайно, когато ние посрещаме гостите от цялата страна. Това са артистите, фолклористи, професионалисти, единствените от цяла България. Искам да ви кажа, че това са едни хубави празници за българския фолклор. И добре е, че община Пазарджик ни помага финансово и морално и материално за провеждане на тези празници, защото осигуряваме прекрасни условия за пребиваването и за изявата на артистите от професионалните ансамбли. А те са само 700 души в цяла България. Само 700. Да. Добре. Правите ли и записи, албуми, компакт-дискове? Да. Почти всяка година, казвам почти, защото тази година още не сме направили, но записи правим непрекъснато на репертуара, който ние създаваме. Това е един своеобразен архив, своеобразна разбира се, памет. да остане за поколенията, освен че ние правим концерти пред нашата публика, но този фолклор, който е създаден при нас, трябва да остане и за поколенията. И така, ние имаме доста записи, много носители, вече сме създали компакт-дискове, DVD и така. Всяка година. Споменахте, че предстои 55-та годишнина на ансамбъла. Може би във връзка с тази годишнина се появи и идеята за една книга за историята на ансамбъла. Да, да. Ще я напишете ли тази книга? Говоря за всички, които създавате историята на ансамбъла. Да. Не. Откъде знаете тези неща, не мога да си обясня. И това знам. Но действително има една такава идея. Ние да опишем историята на ансамбъла от неговото създаване. Той е създаден през 1962 година като професионален, но дълго преди това е бил и самодеен. И ние сме длъжни да запазим имената на тези хора, които са първите създатели. Точно така, да. И проблемите, които са имали, а така и следващите, които са поели щафетата и ние, които продължаваме работата в ансамбъла. Кое е новото в ансамбъла? Новото във формата? Не се ли изчерпва? Как се получава? Как се развива изобщо ансамбловото изкуство днес?
Ново. Ами, първо, аз искам да кажа, че ние сме длъжни да пазим автентичния фолклор. Новото е, че ние по нов начин вече представяме фолклора на сцена, защото сцената има своите изисквания. Освен това, ние работим с млади автори, които създават репертуара на ансамбъл Пазарджик. Това е новото. Ние по нов начин представяме българския фолклор. И днес в програмата, която представяте, ще завършим с една много интересна музикално-танцова постановка, бих казал, че е от фолклора на армъните. Откъде дойде тази провокация? Това наистина не е правено до сега. Балканите да заплачат, полето да просълзи. Значи, това беше доста отдавна, когато ние започнахме, идеята дойде. Този етнос съществува в нашия регион и ние сме длъжни да запазим всичко, което все още е останало. Направихме няколко експедиции в селищата, в които живее този етнос. Пещера, Ракитово, Велинград, Дорково, Костандово. Срещнахме се с хората, които са носители на този фолклор. Записахме много неща, най-вече музика, защото танците не се пазят. И така се получи. Смятам, че добре се получи тази постановка. Представихме пред армъните в Ракитово, в Велинград. Те я възприеха със сълзи на очи. Щом те се е приели така, вероятно и нашите зрители ще я приемат по същия начин. Ще я видим в края на вашето гостуване, в края на днешното ни предаване. Благодаря ви. Още много успехи до година и за напред, юбилейната година. Също ние, уважаеми зрители, продължаваме с песен. Провикна се Бяла Рада, пее Иванка Илиева. Обработката е на Петю Кръстев. Правик на селе, бела
Продължаваме веднага с песен. Слушаме "Женала" е Дюлбер Яна. Обработката е на Ташо Барулов. Солистка е Янка Атмаджова.
Уважаеми зрители, сега ще чуем и оркестъра на ансамбъл Пазарджик. Пиеса за соло кавал и оркестър. Обработката е на Ташо Барулов, а солист е Петко Кънев. Още една солистка предстои да чуем. Силвия Ненкова с песента "Въклино моме". Обработката е на Петър Ралчев. Въклино моме, въклино, въкла изгора на
света. Кога на двори излезе слънцето, ме изгрява, кога ми песен запееш, славейче сладко запява. Кога ми песен запееш, славейче сладко запява. Деги дилудота младо, деги дилуда бе крио, младост до века не трае, на младост биват полуди, младост до века не трае, на младост биват полуди. Сега, уважаеми зрители, отново ще чуем хора на ансамбъл Пазарджик. Иванна Ела Думаше, обработката е на Атанас Илиев, а солистки са Малина Георгиева, Драга Иванова и Йорданка Маринова. Сега със самостоятелна солова песен ще чуем певицата Янка Атмаджова, Калина Гърло боляло. Обработката е на Пейо Пеев.
Сега хората и оркестъра на ансамбъл Пазарджик ще ни представят Янини песни. Музиката е на Димитър Христов.
Уважаеми зрители, днешното издание на Единашенската музика завършва. Гостува ни ансамбъл Пазарджик. Сега обещаната музикално-танцова постановка "Балканите да заплачат", "Полето да просълзи" по музика на Петьо Кръстев и хореография Георги Гаров. Един интересен поглед към фолклора на арманите. А вие не забравяйте, че до края на месец април остават броени дни. Изпращайте вашите песни за инициативата на предаването "Песента на моя роден край". Довиждане!